Добър вечер, може да ви питаме нещо? Здрасти. Здрасти. Ибрахим. Случайно да играете Pokemon Go? Да, играем. Искаме да ви питаме, понеже знаем репортаж за една телевизия. Искаме да ви попитаме какво мислите за Pokemon като цяло и кой... Да разкажете горе-долу за Pokemon, какво вие знаете. Според мен е хубаво, че... Карат хората да се разхождат с света. Аз честно казвам не съм гледал много детското, обаче като излезе играта изключително много се заребихме с още няколко приятеля. И сега обикаляме и изпратим някакви приятели и са търсим. Кой е най-добрия покемон? Значи най-добрият ми покемон е според... ето го. Чакай. Ето Jinx 259. Добре. Синият отбор. Вие, доколкото аз видях на моя телефон, имате много фитнес. Да. Благодаря ти много за това интервю. Няма проблем. Няма проблеми, добре. Благодаря ви много. Благодаря ви. Надявам се да приятел хубава вечер. Чао. Ти беше добър улов. Добър улов. Добър ден, господа. Може да ви попитаме нещо? Взимаме репортаж на хората. Интересувате ли се да говорим за една тема или не? Ние сме вече стари хора. То точно за... Не ги разбирам тия неща, стига се тук. Ние говорим за Турция сега, сегашните безразмерни. Темата е много далече от нас. Далеч, нали? Далече от нас. Добре, То си има ора за всичко. Темата относно размерите в Турция, какво мислите за тях? Понеже правим интервю за проект. Много бързам, чакат ме хора. Иначе бих поговорила. Добре, благодаря. Добър ден. Ще говорим за една много лесна тема, само да ви питаме дали ви харесва Гери Никол новата и песен. Да знаем какво е просто мнението и това е. Някой друг. Някой друг? Да. Добре, благодаря. Мнението им на новата песен на Гери Никол, какво мислиш за нея? Просто мнението ти ни трябва. За песента? Да, I'm the Queen. Смяташ ли, че е добре направена хореографията? Харесваш ли Гери Никол като цяло? Като цяло не я харесвам, но смятам, че може да пее, просто може да се постарае малко повече на песните си. За клипа и какво ще кажете как? Клипа е смешен. На 17 години, а пък се облича така екстравагантно. Клипа е смешен, не мисля, че момичета на нейната възраст получават добро съобщение. Да, и аз точно, и това точно смятахме и затова ходим край хората да ги питаме. Благодаря ти много за вниманието. Надявам се да ви прекараш хубава века. Чао! Благодаря, чао! Добър ден, може ли да ви вземем един бърз репортаж? Относно доста гореща тема. Добре. Добър ден, може ли да ви попитаме нещо? Взимаме репортаж относно тема. Она будет говорить с вами по-русски. Если вы владеете русским языком, то пожалуйста. Сука, иди нахуй, извините. Добър ден, момичета, може да ви попитаме нещо набързо? Взимаме репортаж, може ли да ви вземем репортаж набързо? Относно тема. Добре, чао. Добър вечер. Може ли да ви зададем един въпрос бърз? Не? Добре, благодаря. Добър вечер, момичета, може ли да ви зададем един въпрос? Защо? Добър вечер, момичета, може ли да ви зададем един въпрос или не? Не бързаме. Добре. За къде? Добър ден, може ли да ви вземем репортаж на бързо или бързо? Не, благодаря. Добре. Малко съм чувството ми ще почна да умира. Усещам как още не умира, ама се малко. Момичета, може ли да ви вземем едно интервю бързо? Аре бе!